Извинете, госпожице. Обичате ли животни? Да не би вие да ми предлагате нещо? Искате ли банан? Не, благодаря. Да, обаче банана ви иска. Обичате ли музика? Да? А обичате ли да свирите? Да, вие? Да. А искате ли да ви подаря едно барабанче? Барабанче ли? Да. За какво ми е? За да поведете колоната от тия, където отиват на майната си. Госпожица,